tante cose avrò quando nascerò di nuovo. Forse un'altra faccia non sarò. Vardesica Massis, nostri spacque, la e la paura, e tosi shumen cumin. Но въпреки, че шумеше, беше приятно. Намираме се някъде около един час преди Бринцини и гледаме изгрева в морето над Албанския бряг. Ето това там е Албанския бряг. Non lavorerò, non nascerò di nuovo, le avventure riempiranno il mio passato, stavolta io mi rifarò, quando nascerò di nuovo, non rimetterò. Намираме се в Бриндизи, пристигнахме, часът е 9, датата 15 септември. Сравнително е топло, няма припочат училище. Ферибота не беше много хубав. Не оцелихме ферибот. Намираме се в Таранто на един от главните площади пред ето тези интересни палми. А зад мене се намира една от техните главни пешеходни улици с много, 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 много палми, на която аз си харесах да живея. Ето, тя е много, много, много интересна. So che anche tu viaggi solo ormai, senza mio bene, perché c'è lei, perché anche tu non ti illudi mai, è la vita che poi ci indicherà la migliore. Чуват се папагали. Хеликоптери са. Макай гранда идея.
e che cambia i venti e la marea, è la vita che va guidata un po', e io insieme a te la migliore. Ето това е спалнята. Вижте каква спалня само има. Така, ела да ми спалята. Ето това е банята. Не да бъдам, това е банята. Ела да видиш. Ето това е целият залив и ето там има един вулкан. Ето така, като отвориш пердето, като го размърдаш и виждаш морето. Ще се, че има специална стечка за стобата. Я покажи. Си мислиш, че ще скочи нещо интересно. А то какво се казва? Прозорец! Ето така вижда се улицата. И между другото, този прозорец е доста нисичък. Съвсем спокойно, ето да, оп, може да се метнеш. Не, ама яка е лампата. Не работи. Но. Ето това е гледката от терасата. Да. А това са стълбичките. Колата е ето чак там горе. Ела да ти покажа стълбичките, които трябва да изкачиш, за да се покатериш догоре. Ето тези са. Леле, къде попаднахме? А това е прозореца на банята. А откъде се влиза? Ами ето тук отдолу има врата, директно от улицата. Ами ето това е кухнята. Леле, колко е зелена. Да, зелено. Виж. Има печка градина. Покажи какво още има. Ами не знам какво има. Има хладилник, има. Пален, имаме закуска. С сокчета. И закуската. Имаме закуска. И прозорец. Фризер. Прозорец към... Да. Улицата. Кафеварка. Печка. Някакви странни, интересни прозорчета. Да. Това тук е малката баня. Ох, той не е багажа. Тя не е толкова интересна. Обърни внимание на прозорца. Даже той е двойни. Леле! Виж? Това може и така. Да, ти чуваш ли да нас преч? А това е другата стая. И това е прекрасната. Я какъв гардероб. Да. Лили! Две на две. Ето тук една малка вътрешна уличка и аз сега да покажем външната врата. Оп! Влизайте! Как сте на ти? Ами ето това е входа. Намираме се на улицата. Ето това е къщата отдолу. Ами това беше нашата къща в Пицо.